Здравейте с новините в 8. COVID-епидемията у нас разраства. В областите Плевен, Враца и Кюстендил заразените вече са над 500 на 100 000 души. За седмица заболеваемостта в София също се увеличава и заразените в града вече са над 480 на 100 000. Новите области в червено са Русе и Монтана. Така вече в 24 области заразените са над 120 на 100 000. В много градове на страната вече се наблюдава натиск върху болниците. В Плевен маските навън стават задължителни при струпване на хора, а лечебните заведения трябва да направят минимум 15% от легловата си база за COVID пациенти. В Шумен учениците от 5 до 12 клас минават на дистанционно обучение. Заведенията ще работят до 22 часа. Засилва се и контрола в хипермаркетите. В Бургас кризисният щаб заседава и днес, за да вземе решение дали да затегне противоепидемичните мерки. Там стана ясно, че няма да заработят отново зелени коридори, а с новата доставка от ваксини ще бъдат имунизирани предварително записалите се. Актуалните данни на един информационен портал показват, че новите случаи са 3502 при направени 17193 теста. Положителни са над 20% от пробите. В момента се работи по създаването на комбинирана ваксина срещу коронавирус и грип. Това каза в денят започва вирусологът професор Радостина Александрова. В момента в страната няма грип, защото COVID доминира. Това обаче не означава, че грипните вируси са изчезнали. Образно казано, в случая това е един нов вирус, който се опитва да се наложи и той буквално измества всичко друго. Сега, какви са недостатъците обаче на ситуацията? Ами, първият е, че не трябва да си правим илюзии, че грипът толкова лесно ще изчезне по принцип, тъй като той се поддържа, има си резервуар в природата и това са водоплаващи птици, така че той във всеки един момент може да се върне при нас. Това, че не е разпространен в момента, би затруднило да се определи кои ще бъдат вариантите на този вирус, които ще циркулират в следващия сезон, така че да бъде направена съответната формула на ваксината, която ще е актуална през него. В момента се работи, доста компании работят и върху комбинирана ваксина срещу COVID и срещу грип. От днес в Република Северна Македония е въведен полицейски час с цел ограничаване на разпространението на коронавируса. Забраната за движение на граждани е от 22 часа до 5 сутринта за срок от 2 седмици. По информация на посолството ни в Скопие, вътрешният транспорт функционира в намален режим. Обществените заведения работят до 21 часа с изключение на обектите на летищата, бензиностанциите и хотелите. Припомняме, че за българските граждани няма ограничителни мерки при влизане в Република Северна Македония. Няма ограничение и за транзитно преминаване на всички граждани. Нощта на протести в Атина. Най-малко 5000 души се събраха в гръцката столица, за да кажат не на полицейското насилие. Демонстрацията, планирана като мирна, бързо ескалира. Протестиращите хвърляха коктейли молотов и камъни, а полицията им отвърна с сълзотворен газ и водни оръдия. Около 200 души са се опитали да штурмуват полицейски участък. Тежко ранен е един служител на органите на реда. Куриозен случай от руската столица Москва. Кола катастрофира на висок етаж на паркинг. В продължение на няколко часа автомобилът висеше наполовина извън сградата. От съображения за сигурност районът беше отцепен и пешеходците призовани да се движат по отсрещния тротуар. Не се съобщава как шофьорът е успял да се блъсне в стената на паркинга. Още информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Повече за влошената метеорологична обстановка след секунди от Павлета Търсийска.